Успях да създам AI агент, който мога да му се обада по телефона и има достъп до цялата фирмена информация, като в реално време може да проверява всякакви данни. Нека ви покажа. Кръстил съм го Мими и сега в момента му се обаждам, за да ви демонстрирам какви му са възможностите. Здравей, Андрей. Какво мога да направя за теб? Здрасти, Мими. Може ли да ми кажеш какъв е оборотът днес? Оборотът за днес е 57 евро и 41 цента от 5 фактури. Ако искаш нещо друго, казвай. Последната фактура на коя фирма е? Последната фактура е на фирмата New Walkings, на името на Кристоф Лефевра. Ако имаш нужда от още детайли, кажи. Колко бройки имаме налични от King Song F18? Разполагаме с 90 броя King Song F18 с стрит гума и 41 броя с офроуд гума. Ако ти трябва нещо допълнително, кажи. В моята поща кой е последният имейл? Последният имейл е от Задарма. Съдържа запис на телефонно обаждане от номер плюс 359 8782. Това е само една малка демонстрация какви са възможности на Мими. Буквално всяка една информация, която ми е нужна, мога да я достъпя само от моя телефон, без да имам достъп до компютър. Това е моя Jarvis, a.k.a. Мими. Последвайте ме за още луди AI примери.